Famous. На цяла България. Йо. Как беше скока? Сериозно? Тази бариера как се казва? Иба ми са мамата циганска. Как се казва бариера? Иба ми са мамата циганска. Не се ли казва лъзга прави? Не, иба ми са мамата. Стига лъга, бе! Искам пак. Famous. А за какво ви каза човека, че ще ви бие в главата? Защото има тиква. Аз имам... Да ма свиняваш, от кое село си? Младеж, от кое село си, бе? Село? А? Ти базикаш ли са, вече? От кое село си, бе? От Вълчи дол. И не е село, а е град. Йо! Това е скиписта Вълчи дол. Това е лъзга, брат. Тихо, бе! Famous! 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 Иде сега господин циганина в Флойд. Срамота! Циганина какво прави? Опазил го